Браво на те! Леле. Ти, мамо, не си обядвала? Много вкусна питка ли е направила баба? Тя много хубава е, станала е сладичка. Не ми хареса. Тя да си отчупи. Вкусно ли, мамо? Вкусно? И сега он не седи там и то почва да се кри. То си играе. Няма ли те, мамо? Скрила ли си се? Скрила си се? Я да те видим къде си. Покажи си. Ето я Цветито. И пак се е скрила. Тая Цвети, колко се крие.